Дай порта. Браво на момчето. Айде, мама, айде. Айде, ела тука. Браво, тето. Айде. Миши. Айде, мамо. Дай порта. Айде, мамо, дай порта. Бърте! Ела тука. Айде, мамо, айде. Дай порта. Браво на момчето. Точно така. Браво, тете, браво. Браво на момчето. Чудесен барут. Браво, татко. Няма как да не те подсуши, моето момче. Браво, тете. Браво на момчето, браво. Айде, мамо, тук при мен. Ева при моето момче. Браво. Жива е. Дръж я порта, дръж. Браво на момчето. Не! Дръж. Зиц. Тук. Не. Дай горе. Аус. Браво. Браво на момчето. Браво, моето момче. Браво. Ма много си добър, тате. Браво. Отлична работа на барут. Ела, моето момче. Миши, ела тук, мамо. Ела, моето момче. Ела, да, знам, че ти е студената. Да, знам. Знам, ела, мамо. Браво. Ела, мамо, ела тук. Миши, ела, мамо. Ох, леле. Добро, момче, добро. Браво. Много добро изпълнение. Много съм щастлив. Просто защото без изобщо да види къде е паднала ранената патица. Отвънката я свали. Сравнително малко ято. Падна може би на 70-80 метра. Аз бях от другата страна с кучетата. Той от тук ни насочи. И с команда търси я порта. И с малко поощрение, разбира се. Барут прикоси искъра, отида от другата страна. И предполагам, там вече загубихме го от поглед. Надуши я и я портира. Ето я пред вас, още е жива. Патичката. Ето я, чудесна зимна патица.